Както каза производителя на Ляни, това за рибелство да кажа, но всеки излиза не вика вадят пари. Ама кой това разправя? Производител. Вика на всяко излизане пари вадят. Да, на спарух и той му даде един такова. Да само вадим, вика и он е само вика. Извадиш за гори, войде. Дай ги какво правят, викам, бъде, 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 като знаеш, бъде, бъде там, като знаеш. Колко бърка ли, трябва 2 метра да бърка. Не, може би говорител трябва да се сложи и пошефаща повече. Това за скейтборд идеално. За скейтборд е идеално само един. Такова отпретно трябва. Ти толкова отгоре. Въпросът е да знаеш какво има отдолу, като чу сигнала. Добре, това ако слушалките не са ти на ушите, дали се чува как цвили? Има ли звук като няма? Нова има. Чай са твоето, що за копчета, бе? Трябва да стри. Но нова има, на спарух има... Едното съм го махнал аз сигурно по някое време. Не, беше. Не, нищо не се чува. А трябва да се чува, то нали е взенствено от майлапа, да. Да, бе, се казва, че значи, както е купено това, включвано е, да кажем, 20 пъти съм го продавал и съм го и съм продил проби. Твърде, че би майлапа това нещо. Вие на колко голят? Ако искаш чува, ето. Не, не, аз не искам. Гарнето хвана ли? Аз ако искам, щях да имам това. Не, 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 и на тоя монетара хваща гарнето. Не искам. Е, това обяснявам, че не щя да го хване. Аз казвам, аз го взех това нещо с цел, защото на едно място изкарахме една лампа и отдолу излиза други работи. Исках да видя дали на дълбочина метър и половина, два ще изкочи нещо, но... Ще изкочи, ама той малко ги плаши. С тройка плюс... Не ги плаши много, ако ги го плаши, тези зверски ще издедат. А като пари? Да? Два бона, два бона. Като пари? Два бона, бе. Не ти... Верно е? Да, да, да. Знам дали е верно, ама... Имат един клип. Не, тези хора имат един клип в YouTube, нали как на Влади. За единицата, ето човека има единица. Нали казват, трябва да си купиш тон колони да чуеш единицата. Ама не знам какво слага от отдолу. Ама знаеш, защото командъра е лъчко в нея, бе. Това е така, защото той разбира. Да, ама той не казва какво е сложил отдолу, просто сложил едни неща, които... Така и казва, ако искате да чуете единицата, трябва да си купите големи тон колони. Ама явно, може би тон колоница за това. На ония идиот морето, бе. Има един... Какъв хемафродит ли е, какъв е, не знам. Не, не е ли хемафродит, бе? Не, не. А? Не, не, много добри съм апаратите. Много съм добри апаратите, не е такъв човек, сега да го обиждаме. Идеално е за скейтборд на морето, ама трябва му се сложи тако с отпрецал, да пури вълни. Аз им бях предложил... Аз съм кръстил трипил. Предложих им с Сашито работим, той ни го препоръча. Ама Сашито няма Сашито. И като масичка става, да. И като масичка става, даже за звукови ефекти са. Може би трябва да сложи само индикатори. Дадем за апдейт. Не е твърде. Трябва да сложи точно на някой от тези хора да разбира. Трябва да сложи точно на топчета. Там е зарядното, там е пълната конфликта. Прибирай, прибирай. Колко тежи? Два бона тежа, но. Абе, тежи да ти кажа. Тежи, тежи. Става. Не бе, има такова за... Това е идентични капак. Напълно идентични. Това да даде, може. Да, може го на блогата. Цялото е антена. Това цялото е антена. Но е, има много... Между другото... Тук има електроника. Между другото не да, мога цялото е антена. Не мога да се оспоря на новия, много интересен звук има. Жив и здрав, да си ги кажа. Той е същия, ма не се чува на говори. Не, новия не мога да му се оспоря, интересен е звука. Той е новия модел, какво трябва да купиш на тези? Интерференция. А, интерференция, да няма смущение. А дискриминация? Модерен е. То първо трябва да фанеш нещо, после да го дискриминираш. Но хората с тези апарати по морето вадят всеки божи ден. Нали информация от човек, който... Аз там... Сега имам един, който има такъв по-нови модел, каза на морето всеки ден вадят. Ама така му е казано ли е видео? Казано му е. А, казано му е. Ясно е към горивате с него и той е гледал как брат му е ял топъл хляб със сирене и било много хубаво. Да. Аз на морето видях някакво човек, ама си бяха с приятел на апарат. На командира. Морето само с монетар. Да, само с монетар. Пръв си продаде пулсото, защото каза 6 месеца само 2 монети съм извадил, но бъркца да купая. Абе, изкарай Нексуса, бе. Не, просто не е късмет. Ти се изплаши сега. Просто няма
Значи това първата една седмица, може би съм прехвърлил около един камаз с от дупки само и материал да пробвам. Разпръснах медни шайби. Може би вкопаеш напред. Нищо. Некъде. Медни шайби, значи медни шайби, фащам медни шайби и ги разхвърляме така, нали, за разпръснати находки, както ми казвам. На плитко ги разхвърляш. На колко плитко? Подценяваш параметрите, нали? После, производителя да напроща. Ама може би... Ако ги беше тръл на един метър, ще ги фаем на 3 сантиметри. Нали, са замаскирани. Ти на колко дълбоко ги заровиш? Не знае. Значи 50 сантиметра, слагам един на елон, разхвърлям ги и покривам нагоре с пръс. В добрия вариант. На 50 сантиметра дълбочина и площ. Ми площа е един на елон колко? 1,20 на 80. А колко шайби слагаш? Поне 50 шайби. Ето медни шайби в един буркан ги сипвам, разпръсвам ги, заривам ги. Тръгвам и викам... Минавам с планетарката и като една по-ситничко ги центрирам една по една. Това само... Все едно е там, минавам за някакво пирално нещо. Е, гледайте сега, Nexus с такова, с... Това. Голям бой. Ще дойда цял Руса да ме бие. Чакайте, че един човек е за стрибър. Абе, за какво задеваш хората? Камерите да го снимат. За какво задеваш хората? Само ги правиш такова и... Запнемаш хората. Я да видим сега накрая си уреда какво прави. Прибирайте всичко. Спри малко, спри. Какво запнемаш тия работи? Жоре, спри малко, Жоре. Жоре. Угасни го това, бе. Може го угасиш? За риба. Угаси, краси, угаси ти, угаси. Може би го смущава рибата, не знам. Мой ми слагате всичко отдоле. Отдоле мога да слагате званци, гарнета. Краси, е човек е фанал риба за до вечера, има риба на чорба. Я да видя. Ей, как сега ще се тължи ли? Вижпитна ранки е фанал, бе. Ей, аз е изникна малко, е. Краси! Пробиш да правим и не. И чистете, там е на митката, има митка. И чистете и шарки. До там е никога, не има митка. Само на две сестра, бъде. Плитко му и той нещо, и затова не може да го хвани. Дай да го заровим по-дълбоко. И го отвърля, може би трябва да се зарови на по-дълбоко. Много съм бъде. Дай на кутия отбира. Кутия отбира ли? Дай. Дай празна. Това е колко кола е? Не, не, по-малка, по-малка. Дай му горе с настроил апарата. Дай му кутия. По-голяма. Та кутията трябва да е хвана. Жоре, ти не си го настроил правилно. То е автоматично. Има да има там гайн, трешхолд? Не, не, това пускаш автомата, другата за усилване и нещо друго беше, ама не, това няма се отрази на дълбочината. Той се хваща. Това е добре, нали? Това е изгрива. Ама парите не. Чакай да видя колко на високо мога. А парите? Парите не. Пари не може да чуя. Само кока-коли. Само кутийки фаш. Само кока-коли. От тук се чува пак. Ще дигнем още. Много високо, бе. Е, то командър... И аз това ще купа на... Значи гърнете къде ми било. На 3,50 так. Тук няма. Погаси тия циклопи. Три на един метър. А ще има. Направи люлка сега, люк. Какво да прави люк? Така се центрира, На мен не ми трябва люлкам, че да съм зарал. Тъй, дай сега тия спустите пари да видим, моля ги нагласим някъде. Я го гаси това да и дали. Чакай, бе, чакай малко, бе. Спри малко, спри. Отида да дали шапана.